И коста хора, аз съм Азок Беги, тук съм в ПЕП България сега и ще покажа развитие в сервера, какви сетове съм си събрал, какви работи имам, работи за полшанки, материали, всякакви работи и нека започваме. Първи ми хом нека да бъде за полшанките хома. Така, това ми е хома за полшанки, като цяло имам малко материали, купувам гнестеринки Gunpowder. Тук имам доста готово, вчера ходих в армия. Имам бутилки малко, тук се държа спитки, тук стринтки, тук фарки, няма да ги покавам. Фул са честовете, само че без фарките мисля, че. Тук имам малко хелтки и тук са някакви рандом айтами, които са за дупката и като цяло няма ги ползвам сигурно. Това ми е Ender честа, тук имам 4 фулки, един хубав меч рядък, още един меч, който е без кнокбак, две каски редки, прочетен рекинг 3, две аксета с efficiency с KB, едно без KB с efficiency, две само обикновени с без KB. Имам два стъка горинки, два стъка легове, обърка са. Тук имам може един стак и 28 легове, тук имам со горинки като си им свършат от пето, да имам да таком да имам да си сложа в инвентара. Сега ще ви покажа хома, където държа про четвърките. И да, като цяло това ми е хома за про четвърките. Тук си държа каските, не съм много, пък всъщност биват, защото преди си такова, преди си събирах про 4 каските при фулките и просто само про 4 каски си събирах и само те са ми останали и сега имам много повече каски отколкото други части. Ето ги наградниците, тук има малко съм брейкинг, гащи, бутс, мечове, тук няма нищо и тук държа годинки, които така. Тук има малко бедрок също така, инструменти, две фулкирки имам, Endstone, глава на DJ Terror и така. Тук в този Homebrewer си правя аз полшанки и като цяло вчера си направих този брилър, защото имах порт в някакъв, не знам кой му беше портнал и вчера го намерих просто щупен и се наложи да си направя мой брилър. Направих го двоен, защото да става по-бързо и като цяло да, работи си всичко идеално. И да, какво мога да ви покажа? Ще ви покажа в хома, в който държа моите фулки. И да. Така. Това ми е хома за фулките, доста малък. Тук имам главата на край, Deal, Foxa, So Much, Simply BG, моята на склаша, на край, на Incredible някакви банери, фулболове. И тук е, че почват фулките. Няма да ви покажам, всичкото е фулка. Тук аксета имам, бол, мечове с кейби, мечове без кейби, още фулки, нали тук има фулки, още аксета с кейби, тук всичките са без кейби аксета, малко мечове, още два меча с кейби, един имам брейкинг, тук още малко фулки, имам две каски от тези редките, имам про 4 брейкинг двойки тук, тук някакви инструменти, бикън, някаква глава, две пресрадарки и като цяло някакви прости. Ако мога да покажа друго, кой хом да ви покажа? Ще ви покажа хом Витор. То хом е на Витора. Вчера там си правих полшанки след преди да си направя брилъра. И да, това му е като цяло един брилър с хома. И има някакви прости тук.
като цяло, да, има някакви работи, има хелтки, има спитки, има си човека за PvP. И да, така има някакви работи. Между другото, къде има ръчката, бе? Няма ръчка, човека. Що нямаш ръчка? Тук му е клока, май. Да, тук му е клока. What? Що му е така клока, бе? Клока му що е така, бе? Някой се е играл. Не знам. Така. Така има някаква на шепарта, май. И като цяло, какво друго мога ви покажа? Не знам. Home. Ще ви покажа стария ми HomePods. Това ми е стария Home за потове, който не знам кой ми го редна точно. Или Intex, или тук има някаква табелка, че някакъв пич ми го редна на Nax Gaming, който не го знам кой е. Аз му писах на пича, портнал го, той ми каза, че не е той. И след което аз станах с варианта, че може би ще е Intex, защото той имаше порт тук. Обаче, едно и също. Тук имах от два заека ги направих, тук беше фул за един ден. Ходя на PvP, връщам се, размножавам ги, ходя на PvP, връщам се, размножавам ги и така станаха адски много за един ден. И дори един заек не си бях убил. Не, всъщност убих там 4-5 и ми пусна едно кръче. Тук задържах морковите. И да, това всичкото ми беше за хелтки, но така не успях да го направя. Тук имам малко джъмче, което е за за снейковете като цяло, обаче не го ползвах и то е адски малко. В стария хом имах в още по-стария хом имах още по-голямо джъмпче. Сега ще кажа и самия хом, най-стария ми хом за пошънки, който всъщност край не е виновен за рейда, но сега ще ви обясня какво стана. След евентите, принципно, много рядко се пуска FFA и Фокса, нали, каза, че ще пуска FFA и че ще прати телепорт на всички. И той просто, нали, пише си тъпа yes и през това време Дисарма се е портнал при него. И като цяло Дисарма се портва при него и той пише тъпа yes уж за Фокса и Дисарма се портва, той скача от хома и му казва, че уж търси хомове и на следващия ден влизам аз. Аз си играех CS, звънят ми защото с кой ми беше звънна от Интекса и тът ми звънят. И те пишели Охо, Азок и край рейдс. Тогава имахме по 20 стака глинстеринки и барут. Бяха пишели така. И като цяло тук Дисарма беше намерил там имахме 3-4 стака бедрок и Дисарма беше направо долу Bedrock Home, идиота, и там пренасяше нашите работи отгоре, ги слагаше тук под нашия хом. И после като цяло Интекс се глична вътре и спаси около, не знам, 10 честа хилтки някъде. Ние имахме около 30-40 честа хилтки с край. Миналия ден го бяхме правили. И като цяло да. В друго мога ви покажа. Ще ви покажа Home Good. Това е единия ми остров с Интекса, който е влизал в на кроса. Чувам зомби. Това отдолу ма идва. Доста добър е този остров, смисъл, ме радва. Нали, не е кефи чак толкова много, обаче не знам, има си готини постройки, онова пристанище там с Интекса, къде го правихме, тук мостчето към онова, не знам, кефи ми и самия остров, това ме кефи тук как го направихме към ледена парзалка, тези веранди Интекса да ги прави, я знам, островчето ма кефи, това е цяло. И това мисля да е клипа. Ако клипа ви е харесал, коментирайте, абонирайте се, харесвайте клипа и го покажете на приятели. И ай чао!